Росен Балкански е български китарист и композитор, автор на голям брой произведения за китара, някои от които се изпълняват на концерти и конкурси в България и на европейската сцена. Създава камерна музика за ансамбли с китара и други, както и аранжименти на класически творби за китарен оркестър Орфей, на който е солист от създаването му. Пише авторски песни по автентични български народни текстове, аранжименти и театрална и филмова музика. С книгите му от поредицата Collection Росен Балкански ще имате възможност да се запознаете с колекцията му от произведения за класическа китара. Някои от произведенията ще помогнат на учениците по китара не само с техниката си, но и с навлизането неусетно в тайнствения свят на музиката. Преоткриете свирането и вълшебния свят на музиката с книгите от поредицата Collection Росен Балкански.